В дълбините на древната история, където империите се раждат от битки и идеи, Римската империя се издига като Колос, който не само покорява огромни територии, но и краде техните тайни, за да ги превърне в свои шедьоври. Римляните били майстори на адаптацията, които рядко изобретявали нещо от нулата. Те вземат технологиите на покорените от тях народи, гръцката математическа прецизност, египетската хидравлика келската металургия и дори шумерите с тяхното колело и ги усъвършенства до нива, които надминават оригиналите. От IV век преди Христа до V век след Христа тази империя, обхващаща над 70 милиона души, се поддържала от мрежа от технологии, задвижвани единствено от природните сили – гравитация, вода, топлина и механични принципи. Те създават системи, които функционират автономно, издържат векове и вдъхновяват днешните инженери. Тези римски технологии не са просто изобретения, те са свидетелства за човешкия гений, който превръща откраднатите идеи в едно уникално съвършенство. Нека се потопим в тяхната история, където всяка конструкция разказва за борба с природата, иновации от войни и визия за вечността. Акведуктите, реките, които Рим създаде от нищото. Представете си Рим, град на седем хълма, жаден за вода, заобиколен от сухи равнини и далечни извори. Римляните, вдъхновени от египетските канали и гръцките водопроводи, вземат идеята за транспортиране на вода и я превръщат в хидравлични артерии, които пулсират със живота на империята. Първият акведукт, Аква Апия, е построен през 312 година преди Христа. Този подземен канал можел да носи вода от цели 16 км разстояние. Но римляните не спират до тук. Те развиват огромна мрежа от 11 акведукта с обща дължина от над 500 км, доставящи до 1 милион кубични метра чиста вода дневно. Може би ще се запитаме каква е тайната на тези акведукти. Тайната била в прецизния наклон от едва 30 см на километър. Този наклон бил толкова незабележим, че водата течала бавно, но непрекъснато, задвижвана единствено от гравитацията. Инженерите използвали инструменти като хоробатите, с които измервали нивото на наклона, както и диоптрите, древните геодезически инструменти за измерване на аглите. Където било нужно, се изграждали величествени арки, всеки камък от акведуктите бил прецизно обработван, за да няма загуби на вода, както и да бъде конструкцията устойчива на климатичните условия и на земетресенията. Тези акведукти не били просто тръби. Те са символ на римската мощ, която превръщала пустинята в оазис и поддържала урбанизацията на цели континенти. Клоака Максима, подземният страш на Рим, докато надземните сгради на Рим блестяли с мрамори арки, под земята на столицата се криела Колака Максима, древен страж, който пазел града от болести и наводнения. Римляните заели идеята за дренаж от етруските и гръцките градове, но я превърнали в централизирана мрежа от канали. Тази масивна канализация отвеждала мръсната вода и дъждовете, директно в река Тибър. Наклонът от около 2% осигурявал самотечен поток, а конструкцията от травертини и туф разпределяла тежестта чрез аркови сводове, правейки я устойчива на срутвания. Инспекциите се извършвали с лодки, а системата била свързана с акведукти за периодично промиване, предотвратявайки запушванията. По време на наводнения, тази система обработвала до 100 000 кубични метра вода дневно спасявайки милионния град от епидемии, като тиф и холера. За разлика от гръцките локални дренажи, римската е мащабна, с разклонения във всеки квартал, интегрирани в урбанистичното планиране. Археологическите данни показват, че тя намалява смъртността и поддържа санитарни стандарти, които средновековието щяло да забрави. Днес, Коака Максима все още работи в Рим. Свидетелство за подземната инженерна мисъл, която римляните усъвършенстват, за да победят невидимите врагове на цивилизацията. Хипокаустът топлината, която обгръща като облак. В студените зими на империята, римляните не се задоволявали с прости огнища. Те заемат балканската идея за подово отопление и я развили в нещо, наречено Хипокауст. Тази система за централно отопление е въведена през първи век преди Христа. Представете си кух пот, издигнат на колони, през който циркулирал горещ въздух от пещите. Стените били облицовани с кухи тухли, тубули, които издигали топлината нагоре, създавайки равномерно отопление без дим в стаите. В термите на император Каракала, системата достигала 60 градуса по Целзий в горещата баня, с ефективност по-добра от средновековните камини. Римляните я мащабизират за обществени бани, вили и дори военни лагери в Британия, където студът бил жесток. Тази авангардна за времето си технология предотвратявала всякакъв конденс и мухъл, поддържайки суха и здравословна среда. Научните изследвания днес разкриват, че хипокаустът е предшественик на модерните подови системи, демонстрирайки ранното разбиране на термодинамиката. Тази технология не е просто отопление, тя е римският начин да победят студа, превръщайки заимстваното в комфорт за всички. Римският бетон Римляните заемат египетските варови раствори, но създават опуска ементициум, хидравличен бетон от вар, вулканична пепел, поцолана, и агрегати, които се втвърдяват под вода. Разработен през II век преди Христа, римският бетон позволявал строежи като пантеона, чието купол бил цели 4,10 и 3 метра в диаметър и тежал около 4500 тона, без дори да е нужна армировка. В морските среди, като пристанището в Чезария, бетонът се самоподдържал чрез кристали от реакция с солена вода. Така римският бетон устоява на ерозията вече на 2000 години, вдъхновявайки екологичните бетони днес. Спектроскопски анализи разкриват наноструктури, които правят римския бетон практически вечен. Перфектен пример за усъвършенстване на заимстваната технология. Винтовата преса Винтовата преса е едно от най-впечатляващите приложения на античната механика. Римляните вземат принципа на спиралата на Архимед, използвана първоначално за повдигане на вода, и го превръщат в инструмент за усилване на натиска. Дървеният винт, изрязан с изключителна прецизност, бил закрепен върху масивна напречна града и при въртенето си упражнява огромна сила върху градите на пресата. Само с едно завъртане човек можел да развие натиск, Какъвто иначе би изисквал труда на няколко души. Винтовите преси са използвали навсякъде из Римската империя в провинциалните винарни на Галия и Испания, в маслобойните на Сицилия, Сирия и Северна Африка. В много от тях археолозите откриват камени корита с канали за оттичане и следи от закрепване на винтови механизми. С тях римляните произвеждали вино и зехтин в индустриални количества. Което захранвало економиката и търговията по Средиземноморието. Интересното е, че самият принцип на винтовата преса оцелява без съществени промени почти 2000 хилядолетия. Така римската винтова преса може справо да се нарече прародител на всички съвременни машини, които преобразуват въртеливото движение в натиск символ на прехода от човешката сила към механичната мощ. Преносими слънчеви часовници. Времето в джоба на императора. Римските хорология виатория, или иначе казано малки преносими слънчеви часовници, били истинско чудо на античната миниатюрна техника. Те се изработвали най-често от бронз или слонова кост, като върху тях били гравирани скали със съответните часови деления и обозначения на географска ширина. Пътуващият римлянин можел да премести подвижната игла, гномон, според ширината на мястото, където се намира, и така часовникът показвал приблизителното време по положението на Слънцето. Някои екземпляри били украсени с изображения на зодиакални знаци или богове на времето, което придавало и символично измерение, не просто инструмент, а амулет, който държал времето под властта на човека. Такива часовници били особено популярни сред образованите римляни – пълководците и императорската администрация. Археолозите са открили подобни уреди в Помпей, на Балканите и дори в Британия – свидетелство за тяхната разпространеност. Хороложия виатория превърнали измерването на времето от жреческа привилегия, в лично удобство, своеобразен часовник в джоба, символ на римската практичност и стремеж да се подчини дори слънцето на волята на човека. Самската керамика – глината, която блести като злато. Тера и гилята, известна още като самска керамика, е била истинско доказателство за технологичната изтънченост и търговската мрежа на Римската империя, изработена от финозернеста червена глина. Тази керамика се полирала и глазирала с железен оксид и специални силикати, които и придавали характерния металически блясък, като полирано злато. Формите били отливани в матрици, често украсени с релефни сцени от митологията, лов или трапезни мотиви. Всеки съд носел печат своеобразен подпис на работилницата, който днес позволява на археолозите да проследяват пътищата на търговията из цялата империя. Центровете на производство в Аретиум, Италия, Лаграф, Галия и Сагунто, Испания, снабдявали огромни количества съдове за трапезата на римляните от най-богатите домове до военните гарнизони на Рейн и Дунав. Самската керамика била толкова разпространена, че днес служи като археологически часовник, постила, печата и състава на глината. Специалистите могат да определят с точност до няколко десетилетия времето на даден пласт. В своето време тези съдове били не просто посуда, а символ на цивилизованост, блясъкът на империята изпечен в глина. В края на тази епична сага за римските технологии, ние стоим пред руините, които все още шепнат за величие. Тези изобретения, родени от завоевания, и усъвършенствани с римската прецизност. Не са просто реликви от миналото. Те са мостове към бъдещето, напомнящи ни, че истинския гений лежи в хармонията с природата, а не в борбата срещу нея. В една епоха без електричество, римляните създават империя, която издържа на времето, вдъхновявайки съвременните инженери да търсят устойчивост в простотата. Но поуката е по-дълбока. В света на битките, Истинската победа е в адаптацията, където завладяното се превръща в безсмъртно. И все пак, докато Слънцето залязва над Колизеума, нека си представим как тези технологии ни канят да преоткрием загубеното. Фера на цифрови чудеса, римляните ни напомнят, че най-великите империи се строят не с машини, а с разбиране на Вселената. Нека тяхното наследство ни вдъхне кораж да създаваме, да усъвършенстваме, и да побеждаваме не с сила, а сум, за да оставим своя отпечатък в историята, който да издържи за хилядолетия напред. Ако тази история ви хареса, ви препоръчваме да изгледате епизода за Тайните на Римския бетон са разкрити. Ще ви помолим да харесате видеото, както и да споделите вашето мнение в коментарите. Благодарим ви, ще се видим в следващия епизод.